Здравейте, потребители на YouTube, аз съм FrozenBG и днес снимам в Gaming Play PvP заедно с StefBG, хостера на сървъра. Това е Mycronin, той е мембър в сървъра. Ето, ще се вдигна във въздуха. Това е спауна. И сега отиваме на Warp Event. Така. И ето го Warp Event. Warp Event съм го правил аз с StefBG. Ето ги тестовете всичките. Ние ги чупим и вашата цел е да ловите колкото се може повече неща. Мисля, че всички го знаят това, но да уточнявам за някой. Така, сега отивам на Warp Info. Ето го Warp Info, тук сме си направили едно много приятно водопадче малко. И от тук ще ви покажа правилата на сървъра. Първото, молим ви, не играйте с хузини. Това е... Хузуни, да, същото не мога да кажа. Това е вид хак, наказва се с джел от 2 дни. Това второ на PvP е забранение на кил аурата, наказва се с джел 99 минути. 3. Не псувайте, не спамете и не рекламирайте други IP-та на сървъри, това се наказва с смут за 1 ден. Спазвайте правилата, това няма нищо, няма как да го накажете за такива неща. Чупенето на къщи не е позволено, наказва се с джел 1 ден. И това е, предлагаме SMS, ако искате да пратите, добавете правилния човек, Стефан Атанасов. Това му е скайпа на StefBG. Така, предлагаме много ефтини ранкове, може... Да. Много се непрекъсна. Ако ме дайте в скайпа и ме покажете за ранг зоб, направо ще го блокирам. Ти моля, не ме приемай. Да, ако ще искате ранкове, така безплатни и така, няма как да стане. Първото, което е нито ви познава, нито нищо, само за SMS. Ако бъдете сериозни хора, няма смисъл да спамите разни такива. И по-колко си по-умразното някой да тръгне да заплашва с фулт. Това е да си лапе на 11 години. И така, нека продължим с клипа. Това беше просто така да уточним. Така, подкупването, така, може да го подкупите с пулгини или с други неща. То не е баш подкупване, ами нещо като сделка може да направите. Да. Така. Ето тук. Така, търси се owner, hoster, chat helper, admin, builder и helper. Така. И сега отиваме на следващия LARP, gel. Ето го LARP gel. Тук съм си сложил хращите така за окраса. И това е най-широката килия. Ето го. Чай да влезна вътре да ви покажа. Това трябва да служи нещо като кенеф. Това си е чест. Може да ставате листата и това ви е леглото. Лягате и спите. Така. Малките килии са не по-различни от големите, просто има само... Нямате кенеф за част. Това е трагедията. Нямате кенеф. Няма къде да ходите. Така. Ето ги честовете и леглото. Това е единственото тъжно. Нямате кенеф. Забравих да сложа просто. И то па и няма място. Ако сложа такива туалетни, няма да има място за честовете. И така. Така е, нека продължа с варповете. Отиваме на Warp Jump. Ето Warp Jump, само да направя те го направиха. И ето го Warp Jump, сега се правим го мина.
То бива и да ни го мина, май. Оле бос. Ама съм много се кадва. Както и да е, ето така, минавате от тук, джъмпвате. Ето това тук малко трудно сме го направили, за някой е лесно. От тук си скачате, отивате на това дърво, почвате да си прескачате колчетата, минавате през стъклата, от тук така. И стигате до края. Така. Сега отиваме на Jump Event. Този Jump се използва само за евентите, когато има евенти. И той се започва ето от тук. И целта е, който първи мини джъмпа печели наградата. Е така, скачате от това. Важно е... Джъмпа не съм толкова... Да, от тук си скачате, така. Минавате от тук. Така това малко се ви забави. И от тук скачате, пристигате от тук, да обикаляте го това. Така, минавате от тук. И пристигате тук. Те ги джъмпвате. И спирате до тук. Ние ще ви наблюдаваме, тъй че няма смисъл да почвате да спамите, защото има някой път се е случило аз съм първи, не аз съм първи и няма смисъл да се карате, защото ние гледаме, всички гледаме. Може да не ни виждате, но ние ви виждаме, защото сме с Ваниш. И така. Нека продължим с Warp PvP. Ето го, Warp PvP. Обикновен PvP Warp, който на мен ми харесва лично. Така, ето тук си има малко джъмпче, скачате го. Добре да ни повярваш, ако ти го. Така, и от тук може някой с лък, е така, цели ги и да умира така. Той се направи много. И това е българското знаме. Ние сме си българи, така се го изявяваме. Така отиваме на Warp Sprint. Специално за клипа махнахме стената, да знаете, да ще помислите, че е отворена. И така, ето тук е наградата, минавате. Ето тук влизате и ето това е наградата, взимате я и ще тръгвате щастливи. Сега отиваме към Warp Trade. Последния Warp. За сега ние ще по-нататък ще направим още варпове. И това е Warp Trade. Тук влизате в кабинката. Входа се затваря и си подавате нещата или размяна. И за това служи да уточна. Сега нека видим къщичката на този Майкрони. Така. Къщичката му е хубава наистина. Ляк си е. Мини PvP къщичка. Тъпи крипър гръмна. Така. Добре, така. Още сървър си е нов. Тоест наскоро се получи злополука и просто няма да уточнявам, както и да е. И трябваше да започнем всичко наново и затова казвам, че е нов сървър. И надявам се да ви е харесал клипа. Ако ви е харесал такова, харесва ви клипа, просто абонирайте се за мен или за StefBG, в описанието ще дам линк към неговия акаунт, дайте лайк и коментирайте, искам да знам мнението ви, защото не съм много добър в клиповете, ако имате някакви съвети, пишете и казвайте, защото искам да се науча да снимам както трябва. И това е до другия път, аз съм Крафтър и довиждане.